Правилна интерпретация. Здраво, значи добър ден. Ето правиме интервю с Ориста Гудев и Мария Ангелова, нашата асистентка. Добър ден. Минете малко, аз вълниве мола. Айде, 2-3 прашения поставяте на Риста. Добър ден. Добър ден. Що правите вие, Риста? Нищо, ево. Що правите? Що правите? Ево ме. Ето това нещо да е. Я така. Како това мислите ебате? Не. Това не е основно прашение. Що правите вие сега в момента? Се туширам. С какъв шампон? То тие, как се вика, в Гърция. Кантори. Користите ли дрога в шампонът? Не. Имам кутичка, не имам шампон. Добре, значи дали. А дали смъртуват дрога? Малко така, не специално. Ядете ли дрога? Моручек, мъркам с дрога. Сега да я питаме неговата жена македонка Трандафилова. Мека е македонка Трандафилова. Дай си дрога! Не, они шмъркат дрога. Дали пиете дрога? Не, смъркам. Не се разбира. Глитарин! Чакай я обидим мажа. Каква дрога? Зависи. Каква? Зависи Хероин? Не бе, зависи. Кажи на кое име? Реклама. Кой камион принася дрога? Болдерил. Как се казва други? Муранове. Ти как се казва? Ман. Муран? Сега тя питаме жената какъв вид на дрога швърцува. Не се разбирам от дроги. Кажи Мария. Как смъркаш? Дали смъркате дрога? Можете ли да ни покажете? Не бе. А вие? Може ли покажете дрога? Да слушаме. Майде берем. Айде покажи как шмъркате дрога. Как? Ясно ми гледала филм. Сети! О, не, Азуна! Почуваме пак! Господине, дали шмъркате дрога? Дядя, почува така я мисля! Добре, трябва господине, що правя, да, господине!